Ja sam Sara Divjakovska. Ja sam Simona Beleska. Ja sam Ivana Neumovska. Ja sam Martina Mojanovska. I nije će se predstavime su dramata Ženski orkestar. Mori maco, šta se praviš važna? I onaka ne je sjekoj za uredovanje na stan. Če staviš malko munjak tamu? I onaka ne je sjekoj, kako što kaže, za uredovanje na stan, Mori? E ša, Mori, moj odstanje pubavo reden od tvojac. O, kako ne, poubavu ureden od mojot. Mori, da ti kažem, maco, mojot stane ureden u južno-makedonski, turski, bugarski stil. Uz grčki vazni, uz srpski milinja tamo šoti, ne? Aha, da. Gnezdo polno džubrišta. Mori, maco, šo mi kažuvaš? I tebe, koji ti go meseš u toj stan, od koji ti go praviše? Dule, to i džidra? Da, dule. E, zato ureden je po... Čevski. Čevski. I su polski trkala, po selski dio redin, Mori, po selski. I onaka ti jak si liči kato poliklinika. I ti jak si bolna da živeš tamo, jasne. Da ša, Mori, bolna šo mi falit. O, šo ti fale, kako šo ti fale, vidi se šo ti fale. Krilo ti fale pa da letniš. Šo mi falit? Krilo pa da letniš, vidi se u to, a očite mori vaka oko hravena kako si. E pa samo kako varena pa. Kas imam ljubovni problemi, šo mnogo me sakrat, pa ne me ostava da spijam. O, ljubovni problemi imala. Mori, to je da ne je Hrvat, pa ošto da ti vade na večer, a? Ša, Mori, ti dali ti se najde da kažuvaš, a osvim tvoj toči pulet samo na jedna strana. Koleški! Ona na meni mi prefrlja za mojta fizikalna mana. Mojte oči! Mojte oči se moja lična stvar. Za mojte oči imat istorijsko značenje. Toliko se starišo istorija imat napišano za njih. Mojte oči. Za mojte oči ima napišano pesna. Pesna ima napišano. Pesna od Ацо Шопов. Кой то е? Ацо Шопов бе Ацо Шопов. Ау, ти българин да не е, Мори? И защо да е българин? Па завършува една, о? Па много други работи завършува на фанеце български. Каде, Мори, българин и ти нищо не знаеш? Колешки, песната от Ацо Шопов очи, аз се имам рецитирано в универзалната салата, в добротворни свърхи. Дали че може сега да ви я изрецитирам? А правдъл? Абе, правдъл, вторил си, те и знам. Добре. Може сега, ви се молим. Очи, Ацо Шопов. Очи ли се, очи, аргътски маки големи. Стани се събайде по-рано да береш тутун. Ета прилепската е. Абе, молчи ти, нищо не знаеш, била прилепската, какво ми не. Плисни си на още 2-3 раци вода, да се освежиш малце. Прилепската е, аз какво ще кажем сега. Абе, ти се молим. 3 дена на ръце. Така, така, 3 раци, 3. 3 дена на ръце те носехме с брана, а твоите очи гледа се на една страна. И като некой жар на сърце да ми клаве. Ах, пацо, ти се найде ли доктор още твоите изправе? Нема да се найде доктор, ти цел твой живот ки си се полиш само на една страна. Мацо, ако сакаш да знаеш, моите очи нема таков проблем. Кай моите очи гледат криво, само кога гледат право. А гледат право, само кога гледат криво. Е така да си знаеш. Мацо, и да ти кажам, ти на нищо не личаш. Види се, види се каква си овутла облечена. Ела, ела, тук да те видят си те, ела. Като... Еве, на, каква си? Като Пинокио си. И аз како Пинокио? Ти, Мацо, като Пинокио си. Види се, Мори. Завършна обрада клъмпи. Па таква е модата, Мори, шо? Па таква е модата, бе стаеш ти, тук си те те видят за личен човек, малце. Е, како да мине? Мацо, и от тоя боята си никаква. И аз, абе аз за тебе съм как Клаудия Кардинале. Ха, а аз съм како Мерлин Морно. Оооо, Мерлин Морно, Мерлин Морно? Ма тая поплава да изсвърлиш от тебе. И изгледаш како това океаните да те имат изсвърлено. Извини, пацо, ама Мацо за тебе како Айкула е. Мацо за мене е како морска кучка. Види вамо, Мацо. Че ти кажам я с тебе нещо. В това, в ова зеленото, облечена си и личиш като кркодилка. И аз како кркодилка. Ти, Мацо, ти, че ти кажам аз и последно нещо, ще ти биде за тебе. На литературно-македонски. Кркодилко една.
Де, мори, пацо, седни, земи, сработи нещо, не само цело време. Е, добро, де, глад, там ми я погнавт. Айде, станувайте дома да си одите си. Айде, айде, мажот, ми ти си дойди, айде. Шо ти беше и ти? Ти, па, ти.